Здравейте хора, днес ще играем на Rivals. Така. И да, пак пишете дали искате да играем заедно. Аз не съм толкова добър. И да. Айде. Пишете кой левел сте. Аз съм 47, имам 13 ключа. С кой да играя? Айде. Ами, не съм най-добрия, ама... Айде. Олете, айде. След той 30 би трябвало да го прибия. Пишете кой мап ви е любим. И да. Това са ми оръжията. Айде. Принципа, това е най-добра. Аз се така правя. Хоп, и сега, например, отивам от друг... О, не. То ще ме види. Това е по-гадното. Хоп. С базуката, по принцип, тя не е любимата. Правя ги на нищо. Айде. Но този мап го мразя. Айде, къде си? Не! То ме убил, стана на 10 кръв. Както е 30 левел. Хора, това беше за шегичка. Да. Това беше шега. Не нещо. Айде. Сега тук. Пам. Видяхте ли, бе? За базуката съм най-добра. Да, имаме тия две нощчета. Аз тях не ги използвам много, ама да. Айде да ги видим те какво могат. О. Това беше бомбата. Но не нощчетата за мен. Не знам защо си ги купих. Много ми е гадно, че с тях не може да се прицелваш. Ама с базуката го убива много ясно. И да, айде. Не, сега ще ми някъде отстрани. Ето. Не, хищ не е дошъл отстрани. 60. Опа. О, не, той има базука. Ама аз го прибивам много ясно. Айде. Все пак той е 30 лева, аз съм 47. Има смисъл да го прибия и да спечеля. Шут. Пишете ми кой левел сте, дали искате да играем. Пиша се с удуръчно на английски 2017, да. Пишете дали ставам за нещо. Защото мисля, че ставаме за нещо. Нали? Не. Стига, бе. Как може да ме убийствате по оръжие? Не, сега нямам си сменям оръжието. О, не, сега трябва с базуката. Аз съм много сляп. Това батут ме спасява. Какво той има с
снайпер! А то 30 лева, бе! Как има? Снайпер! А не, това не е сам. 60. Хайде. Това е моят шанс. Един удар. Не, забивай. Що? Хора, забива ми базуката, а нощищата не е къв. Хора, аз ли бих? Не мога да разбера. Как той? Точно преди да свърши времето. Стига де. Аз не много мразя това време, например. Сега видяхте ли как ще да го бия? И някак си не ми даде на мен точката. Този път го бих лесно. Добре, 4-3. Този е добър. Ма не чак толкова. Аз играя през телефон, както можете да видите и той. И да. Вие ако играете през лаптоп, компютър, може да ставим все пак приятели. Аз имам PlayStation, ама играя Roblox, ама не съм свикнал. Аз играя на PlayStation доста иначе. Да. Не знам горе-долу кога ще мога да снимам видео. Всяка събота и неделя ще правя по някакво видео. Чакайте. Аз чакам да се възвърна някой. Ще има някаква тактика. Да. 60, видяхте ли? Още 60. И още един удар. Виждате ли? Още един удар. Еле! Как мога съм толкова тук? Видяхте ли, бе? Видяхте ли? Размазах. Гледайте. След това нощче... Да. Айде, дайте пак. А той ли беше? Не. Чижи от Турчо искаш ли? Егото, дето го бих. Майко, тая 65. Сега може тая да ме размаже. Тя играе от PlayStation. Така си мисля, защото има джойстик. Няма нищо, аз не убирам с нея. Ай сега ви покажа това. Това, когато го надуя, сам по-бърз, гледате ли? Хоп. Не, тая има снайпер. Ама тая игра е много слабо. Още 60. Ето, аз си убивах. Виж, понякога теля базуката би по 120 и 60. Хората имат 150. Аз или трябва 3 пъти да ударя, или 2 пъти. Ето сега 120, още един удар. Ама че ме случи с снайпера? Снайпера е много гаден. Аз сега събирам за него. Не знам, че я нощчета за какво да взех, не трябваше. Беше моя грешка, ама просто мислех, че съм по-добре. И тая размазах. Дори не видях кога набих 60 кръв, ама така. Тая игра за жалост трябва да ми бъде последната. Не. Той трябва да е по-добра майса. Не, сега тая е много опасна. Май малко се разсърдит, не.
Как не видях, бе? Защото аз имам малка сестричка и тя малко, чакайте, трябва да се преместя. Тя е малко, тя е на 2 месеца и затова. О, не. Ма не ми се умира, не. Айде. 120, yes. Видяхте ли с базуката? Аз съм уникален. Пистолетчетата, аз пък пистолетчетата. Тези нощчета... Не. Това ми взима по много време. Демидж означава кръвта ми. О, не сега. Чай. Аз съм в лошо положение и чай. Не, мъча. Меби. Все пак. Чай. 65, аз съм 47. Чай с 18 левела отгоре, ако не се лъжа. Да, 18 левела и за това ще бъде много сложно да я бъде. Не! Вижте, бе! Щех да я убия, ама... Така. Свирка и напред. Ама и набих. Пак и набих. И видяхте ли чешери? Сега дано аз да спечеля. Да спечеля този рунд, че цялата игра. И ако искате да имате ключове, ако още не знаете, не сте толкова добре, вляво има мисии. Това триъгълничето означава да влезете, в смисъл да играете 5 пъти. Когато имате това патронче, означава да убиете толкова пъти. Сега тази купичка колко пъти да спечеля. Видяхте ли? 65, че аз съм 47 и все пак я набих. И играйте и ви силняйте. Изпълних си 4 ключа, изпълних си мисията, но за жал сега трябва да спирам. Така че хайде, чао. Айде. Опа, и тук е така. И хайде. Може да направим видео и за Clash Royale. Да, ще направим много ясно, така че хайде.